Може да се каже, че това е най-трагичният ден, един от най-трагичните дни в българската история, защото на бесилото увисва един смел, изключително интересен човек. Човек, който е оценяван в продължение на много години от различни гледни точки, от различни социални групи, от учени, от обикновени хора. Бих казала, един от най-масовите образи и в изобразителното изкуство, и в народната памет, както искате. Историята се занимава с документалния образ на Левски, но наред с това хората, които се занимават с литература, с изкуство, с кино, претендират да имат своя образ за Левски. И от тук насетне тръгват и противоречията, и различията в това какъв е всъщност Левски и каква е стойността за нас. От гледна точка на документалните извори, на документалното, можем да кажем, че това е човека, който достига до идеята за републиканско управление, за справедливост в общественото управление, в държавното управление. Човека, който категорично заявява, че всички трябва да бъдат равни, независимо от това дали са българи, турци, цигани, евреи и така нататък. Това е човека, който се впусна сред хората с една абсолютно ясна идея, че всеки може да бъде въвлечен в това дело, без да се страхува от досега с различни хора, без да се страхува и от опасностите. Обратното, стреми се да направи така, че и останалите да преодолеят страха. Може ли да се каже в този смисъл, че всъщност Левски преобръща концепциите за национално-освободителното движение в този момент? Да, това е известна теза и това е теза, около която почти всички се обединяват. Това няма съмнение, че това е човека, който налага идеята някакси освобождението да се поема от самите хора, а не просто от емиграцията отвън или от четите. На апостола? Сигурно това са най-тежките му дни в живота, няма никакво съмнение. Последните разпити, всъщност той идва, докарват го в София на 4 януари, до 8 януари текат разпитите, очните ставки с другите арестувани от комитетите. Левски се сблъсква и с страха у някои от тези хора. Сблъсква се с очевидното невъзможност да спаси някой от тези хора, които вече са издадени. Какво още? С много неща, сигурно. Вече след 8, след 9, излиза и присъдата на 14 януари, която е потвърдена по-късно от султана. Това са дни, за които ние нищо не знаем, защото той е затворен сам в казармата. И сам е доживял всъщност деня, в който е трябвало да бъде изпълнена смъртната присъда. Все още се дебатира по отношение на това, кой е истинският предател на Левски. Постоянно се лансират тези по отношение на това, че Поп Кръстю може би е предател, може би не е. Каква е официалната версия към момента от страна на историческата? Ако трябва да се основаваме, по мое мнение, трябва да се основаваме на онези историци, които са работили най-близко до времето, когато това се е случило. Факт е, че сравнително късно започват да се събират документи за случилото се, спомени и така нататък. Много са противоречиви нещата, но автори като Димитър Страшимиров, Иван Унджиев и след това в по-младите поколения историци, които се основават на тези изследвания, в турската документация просто има ясни следи, че става дума за Поп Кръстю. И то не за едно постоянно предателство. За предателство, което се е случило около времето на неговото арестуване и вероятно изтезания, които е претърпял този човек. Така че за сега историческата наука не може да докаже обратното, че не е той. Разбирате ли? Да. Това не би трябвало да се възприема като петно върху цялата прослойка, цялото съсловие на духовенството. Защото често пъти такива интерпретации има. Духовенството е изиграло изключително важна роля в нашата възрожденска история. И факт е, че самия Левски се е основавал на тези хора.
Той ги е включвал в комитетите си. Отреждал им е важна роля да се събират парите, да се прави отчет на тези пари, да се създава документация на самата организация, означава, че той им се е доверявал. Но в изключителни моменти, каквито са тези от есента на 1872 година, когато се случват поредица от провали, когато страха надделява, когато бъркотията и това, че не знаеш кой как реагира пред съда или пред органите, които правят това разследване, тогава вече се случват тези неща. Това в никакъв случай не трябва да се експлицира предателството като някаква характерна черта на българи. Има такива ужасни интерпретации, които просто не се струват даже да се популяризират. Предателство винаги има, когато има такива обстоятелства. Ще говорихме за страх. Особено дискусионен и другия въпрос по отношение на това, възможно ли е било Левски да бъде спасен? И какво се дължи статичността на комитетите непосредствено след залагането, но и защо всъщност никой не инициира опит той да бъде спасен? Не, правят се няколко плана за освобождението му, но въпросът е в това, че от една страна няма много информация. Самата власт не допуска много неща да се научават и изобщо да се разпространява това, че той е заловен, че нещата, властта цели колкото се може по-тихо да минат нещата, процеса, разкритията, да не се раздухват, извинявам се за израза, тези неща. От друга страна, информацията стига бавно, каквато и тя стига бавно до комитетите. Например, когато е в Търново, търновци решават да организират неговото спасяване и на сутринта те са готови да проведат такава акция, но се оказва, че още през нощта Левски конвоя е тръгнал много рано. Още през нощта. Тоест властта ловко е маневрирала така, че тези неща да не се случат. Защото очевидно много добре е знаела кого е заловила. След смъртта на Левски, всъщност какво се случи с цялата тази вътрешна революционна организация, която той създава, всички тези структури? Целият му труд ли отива, образно казано, на вятър? Има една такава теория, теза по-скоро в историографията, че организацията претърпява много тежка криза, че има едно колебание в членовете и така нататък. Обаче напоследък има и друго мнение, че комитетите всъщност продължават така да си съществуват. Няма разпад на тези комитети. Хората се знаят кои са. Прави се няколко пъти опити да се намерят заместници на Левски. Пращат се тук. Въпросът обаче, както изясни много хубаво една наша изследователка Крум Кашарова, просто ситуацията в империята се променя след тези разкрития. Просто за властта вече е ясно, че работи организация, която очевидно насочва нещата срещу империята, срещу властта и самото наблюдение над хората, които се движат между селищата, става много по-строг контрола над хората и няма тези условия, при които работи Левски. Това се променя. Следен въпрос, който е абсолютно хипотетичен и не знам как да се говоря от него, но каква е всъщност била възможността все пак Левски да не попадне в ръцете на турците в Кърпинското ханче? Има ли някакво такова обстоятелство? Има различни мнения, тъй като са събирани спомени по-късно. Според някои изследователи е имала тази възможност да не попадне в този капан. Защото той се е измъквал от много ситуации, които са били действително много тежки за него. Но в случая, от една страна, властта го търси преднамерено, очевидно има и предателство и това нещастно стечение на обстоятелствата, при които той не е могъл много бързо да реагира, да облече дрехите си добре, така че да не му пречат при прескока на прословутия плет. След това засегнат тук над лявото ухо, това вероятно го е зашеметило и не му е дало възможност бързо да избяга и да реагира. В този смисъл лошо стечение на обстоятелствата, плюс това предателство, за което не знаеме много и няма как да научиме много, са довели до този нещастен. Никога няма да спре. Всеки си мисли, всеки си изгражда собствен образ за този герой.
Възможно ли това, че не се знае много около последните дни на Апостол, да са причини да се лансират всякакви тези и това да довежда до някои легендарни така? Абсолютно така е, да, така е. Те се създават още след освобождението тия легенди. Когато Захари Стоянов с, разбира се, патриотична цел започва да пише неговата биография, започва да събира спомени и така нататък. Но, например, той подминава поп Тодор Митов, който е изповедника на Левски, който последен е бил всъщност с него. И той си създава една представа, че Левски едва ли не полумъртъв е качен на бесилото, но поп Тодор Митов казва, че го е изповядал, че фактически му е дал последно причастие. Нещо, което, нещо, което очевидно Захари Стоянов си измисля. Той си измисля и доста други неща. И от тук нататък вече и следващите вървят в тази посока. Да, разбирам в този смисъл, че на историческата наука е доста трудно да отсее лъжата от истината. Трудно е, защото имаме спомени, имаме емоции, много емоции, имаме трагичност на ситуацията. И всички, разбира се, си спомнят веднага за стихотворението на Ботев, нали, обесването на Левски и така нататък. Пък и сред тогавашните българи в София е владел доста сериозен страх и ужас от това, което ще се случи. Нали. Баш комитата е тук, обесването предстои. Обстановката не е била никак лесна и страха е този, който в крайна сметка и диктува много неща. Да кажем все пак и в крайна сметка това, че Левски трябва да бъде по-скоро някакъв пример за нас. Нещо, което да ни обединява, а не да ни разделя. За да спорим за глупости, като за костите, за косите, за светостта или несветостта. Човек на 19 век. Аз не съм го гледала, гледах само отделни части от YouTube. Много екшени ми се струва, че има в този филм, но това е художествен филм. Нали? Все пак да кажем и това. Всеки има право да създава някакъв художествен образ. Докосвайки се до Левски обаче, да не се възползва от неговата слава. Разбирате ли? А по-скоро някак се да се получава. И в днешното време имаме нужда от възрожденския план. Защото без план, без идея, само с материалните неща до никъде няма да я докара.